Да, здравей, YouTube, аз съм Митко БГ от Golden Bros BG и днес ще снимам на The Binding of Isaac Deluxe. Така ще игра с Isaac, защото нямам никой друг. И ето е първата стая. Оф, още тук ли? Не знам сега какво да кажа за тия, съжалявам. Ние с Янко и с Ангел решихме да отделяме клиповете на части, защото нали, нямаме спонсорство с YouTube и нещо се е объркало при нас и не може да кажем клипове по-дълги от 10 или 15 минути. Мисля, че от 15, защото от 10 един път се пробвахме да качим клип 50 минути и той не стана. Янко е споменал за него в първи епизод на Binding of Isaac. И не знам. Аз реших да не говоря с Янко и Ангел докато снимам клипове, защото и Янко и Ангел в клиповете ми се чуват много нацепен глас. Някакъв. И затова реших да не снимам с тях. Тоест да не се чуват в клиповете. Да, разбрахте на кой искам да кажа. И така. Много е гумняво тук, бе. Защото така сега да се продължа за Янко и да, бе, вярно, че не беше той. Да се продължа за Янко и Ангел. Реших да не ги чувате в клипа, защото клипа се прецаква. Така. Стаите на там свършиха. Уоу. И е стая на стая. И предмет. О, юникорн. Но това е спейс. Уоу. Значи това е много яко. О, шопа. Yes, батерийка. Която не знам какво прави. Уоу. Да, сега се сетих. Чуз за първи път се вземам. Например, изхавам си еднорога и той ми се пуска отново. Газ. Така. Той ми се пуска или се напълва, не съм сигурен. И рандом хапче. О, не! What the fuck? Какво ста тука? Сега няма да се заблудя. О, още едно рандом хапче. Да, бе, по-бавен. Така де. Yes, боса. Намерихме боса. YouTube, намерихме боса. Така, ние решихме да отделяме клиповете на части. Не съм погледнал това майче. Епизод 3, част 2 или епизод 3, част 1, не съм сигурен. What the fuck? Какво ми става с регенерейшъна? Седно сега. Регенерейшъна на айтемите. The Duke of Flies. Yes, батерийка. Та батерийка е много тъпа айтем обаче. Не, юникорна, да си го бях запазил. След така да не умра още в началото на моите епизоди. Де да знам. Оха, нещо баяма набиха тука. В тази едно сърце ми изпразниха. Не знам какво да кажа. Уоу. Ето това ще кажа. Уоу.
What the fuck? О, забравих, че с shift се слагат бомби. What the fuck? No! Върни се, бе, дрисло. Така, тази бомба гръмна. За кеф ме рак. Дано този клип да стане малко по-як, който няма с ангел. Тата Янко ще завижда. Една батерия, къде? Поне да го убия с юникорна. Без мен първи съм, ако виждате. И сега ще премина към втори. Yes, space! Yes! Убих го! Айде, бързо всичките мохи да заминат на куколата. Yes! Та лъжица е много яка, забързваме. Спитъп! Така. Ще спра на... Не, няма да спирам на пауза, бе. Това се сетих, че с песа можеш да го миниш. Уау! Сърце за стотинка. Та машина е тъпа. Уата! Така, ако виждате, мама ма наби с лъжицата. Мама ма наби с лъжицата, представяте ли си? Мама ма наби с лъжицата. И така мисля, че ще се казва този клип. Мама ме наби с лъжицата. И аз спра на пауза, докато мина тази стая и се върна. И добре, YouTube! Види стата, но ако сте забелязали, ми остана само половин сърце. И така, какво има в тази стая? Лимонче, дет не знам какво прави. Не! О, да бе! Не, това е много тъп айтъм. В никакъв случай, ако намерите лимон, не го взимайте. Пак е вече айтъм, но е с само така мъничка локвичка и повече нищо. Напиках се, бе. Ето го, пак се напиках. Ето тук. Айде спукам тия гумна. Ще спра клипа, докато спукам гумната и после пак ще го пусна и така. И добре, YouTube, почисти гумната, обаче не ми пуснаха нищо. И не, това е супер гадна и тъпа стая. Yes! Energy! И не, тази клипа ще стане по-дълъг само заради тя нупчета. Добре, YouTube. Unicorn! Yes! Надявам се да не ми чувате звука на играта. Защото и мен ма дразни. Не, тъпата муха. Yes. О, сърце! Супер! И така. Те мисля скоро да спра клипа. Защото станаха 9 минути. Горе-долу след малко ще го спра. Така, както казах, горе-долу след малко ще го спра. О, тайна стая. И така няма никакъв фриайтъм. Само една обираща мен слот машина. Не, айде последната коин са. Последния коин. Yes, падна ми се коин. И то само един. Исак срещу Лари Джуниор. Хубаво, че не дава трябвало. Защото ще да са 4 или 3. Не помня. И аз такова. Играл съм срещу Double Trouble. Yes. И бяха или 3 или 4. Сега не се спомням, това беше много давно.
Та така, за спонсорството с YouTube, ако някой знае как да го правим, please help. Защото заради това спонсорство ние не може да се качим хубавия клип. Но Янко сигурно вече го е стрил. Няма смисъл да сиди. Гръмни. Аре бе, Лари. Оле, то бос е много скучен и не е добре YouTube. Ще спра за тази част от клипа и ще се видим във втората. Довиждане.